жив баща, забравен човек. Цецо от село Якимово. Стои една къща с врата отворена, но никой не връща. Цецо вътре, сам срещу стени, 8 деца има, но сякаш ги няма дори. Гледал ги малки, хранил ги с труд, денем на полето, нощем без сън и студ. Давал им всичко, до залък, до грам, а днес го оставиха да се оправя сам. Не ги интересува, това е истината. Жив е бащата, а те го няма в мислите им. Няма подкрепа, няма ръка, сам си носи тежестта на живота сега. Не звънят, не питат дали е добре, само тишината до него стои и мре. Цецо не пада, стои на крака, но болката вътре го яде без глас. Валю и Ники, всеки по свой път, Вики и Нетка забравили този кът. Нетко и Бобчо не се обръщат назад, Соня мълчи, няма нито глас. Малкият Алек и той като тях, няма го вече, само остави страх. 8 деца, но празен дом, баща им жив, а за тях е като спомен. Не ги интересуват всичките за него. Не го интересуват, това е истината. Жив е бащата, а те го няма в мислите им. Няма подкрепа, няма ръка, сам си носи тежестта на живота сега. Не звънят, не питат дали е добре, само тишината до него стои и мре. Цецо не пада, стои на крака, но болката вътре го яде без глас. Когато падне, няма кой да го вдигне, когато мълчи, няма кой да го стигне. Светът го притиска, годините тежат, а децата му не искат да знаят. Не иска пари, не иска богатство, иска човещина, това е богатство. Но тя липсва и това е краят. Жив баща има, но децата не знаят. И ще си върви така до края, сам срещу всичко, без никакъв край. От Якимово ехти една истина: най-тежко е, когато имаш деца, а пак си сам.